И така, тук сме при майката на болката. Таня, разбира се, поздравява своята дъщеря за своя зет. О. Също така поздравява двете си момчета. И за най-красивата принцеса Ванеса. Колеги, хубав кючек, свирете за нейната дъщеря и за нейния зет. Секунда, Слънче. Пърко, свири любимия кючек на зетя. Той къде ти го пусна? Ай. Павликенска стъпка. Поздравате от майката на булката за своята дъщеря и за своя зет и за своите деца и за принцеса Ванеса.